създаден като висше търговско училище преди 103 години и днес Икономически университет Варна поддържа първоначалния заряд на идеята градът да е главен център за подготовка на кадри с висше икономическо образование, които допринасят в значителна степен за развитието на икономиката, на практиката в страната. От самото си създаване Висшето търговско училище е осигурявало преподаване на търговски знания в отделни самостоятелни специализирани дисциплини или като въпроси засегнати в по-общи стопански предмети. Заглавието на настоящия доклад е заимствано от названието на дисциплините търговско знание и организация на търговското образование, които са включени в първите учебни планове по специалността. Началото на специалност икономика на вътрешната търговия е дадено през 1948 година с първите 140 студенти, които са започнали обучението си 2 години по-рано. През своята 75-годишна история по специалност с настоящото название икономика и търговия успешно са дипломирани 9172 икономисти. Интересът към специалността се потвърждава и през настоящия прием за учебната 2023-2024, когато за нея са приети 54 студенти в редовна форма и 28 студенти в дистанционна форма на обучение. През всички години в процеса на обучението студентите от специалността получават задълбочени познания и висока квалификация в областта на икономиката и управлението на търговията. Широко фундаментално икономическо образование, солидна специална подготовка, практически умения за адаптиране на теоретичните знания. Специалните дисциплини, които се изучават в актуалният учебен план, са представени на вашето внимание. Тук, разбира се, ще отбележим онези, които формират дълбокото теоретично знание с изключителното богатство на практически елементи на търговската наука, икономиката и бизнес-практиката. Търговия 5.0, дигитализация или хуманизация. Не знам каква по-хубава тема може да бъде избрана в този момент. Мислех нещо да кажа, разбрах за това, което се е случило, и тази сутрин попаднах на нещо, което ще си позволя в едно изречение да ви го изчета. То е извадка от Коринтияни. Вземи решение да виждаш винаги най-доброто, вместо да имаш лоша уста днес. Нека думите ти да насърчават, да съветват и да получават. Защо ви го казвам? Защото тези, които ме познават, знаят, че съм много директен човек и казвам нещата, слагам нещата на масата като проблеми и търсим решения. Участвах преди дни на един форум, на който казах нещо, което ще го кажа след малко и тук, с идея, то е приятелско потупване по рамото, ако искате пошляпване зад врата. И винаги на такива форуми трябва да се казва. Аз съм дълбоко убеден в това, че колкото повече светът се дигитализира, ние повече трябва да се хуманизираме, т.е. да вкарваме повече хуманитаристика в обучението. За никой не е тайна, че поколението Т на смълчаните, поколението Х и Y, на практика обучаваме поколението Z, скоро и Алфа. Поколенчески различия категорично има и ние не съм убеден, че ги отчитаме. Никак не съм убеден, че ги отчитаме в процеса на обучение. Ние реално подготвяме, ние, които сме недигитални, подготвяме дигиталните номади, както наричат поколението Y, за един модерен IT спектакъл, чието параметри никой от нас не знае. Никой от нас не знае. Така че ние, ако успеем да ги да дадем своя принос в тяхното възпитание, ако ги обучаваме в това преди всичко да бъдат човеци наред с специалисти, мисля, че ще спечелим. Дали обаче бизнесът мисли така? Некоректен въпрос, първо защото поставям бизнеса под един общ знаменател, а то не е така. Част от бизнеса вероятно мисли така, голяма част от бизнеса изобщо не мисли така. Изобщо. Те искат да им дадем подготвени специалисти, ако може подготвени точно за работното място, за което ги търсят, а това никъде по света не е възможно.
Дори вчера във връзка с мой пост за едно много хубаво събитие с 600 деца тук в университета, което беше изцяло организирано от бизнеса, беше приветствано с хейт от страна на представител на бизнеса по отношение на това какво се случва като цяло в университетите, какво правят тези хора тук и така нататък. Много ми се иска да доживеем онова време и ние вървим в тая посока. На подобни форуми поне 50% от присъстващите са представители на бизнеса. Поне 50% и те да не минават в класическите конферентни формати, а да бъдат силно дискусионни, да се поставят проблеми, да се спори, да има критично мислене и така нататък. Едно е сигурно, че когато средата се промени и бизнес модела трябва да се промени. Въпросът е дали ние променяме бизнес обучителния модел. Да, но в никакъв случай със същото темпо, в което се променя средата. И тук казвам нещо, което казах миналата седмица на едно HR събитие, много хубаво, дискусионно. Ние нямаме нито 20 години, мисля се, че и 10 години нямаме, ако нещо не се промени да разтърси университетите, ама из основи. Защото не знам дали ще ви кажа нещо ново, но има университети, които тази година са загубили 30% от студентите си. 30%, не греша, не са 3%. 30%. Студентите от това поколение не желаят да учат по този начин и не желаят да си губят времето 4 години. Като казвам да си губят времето, ясно осъзнавам, че аз съм ректор и знам какво говоря. Една част от дисциплините, една част от това, с което ги занимаваме, на тях не им е интересно. Тоест те го възприемат като загуба на време. Дали е загуба на време, друг въпрос. Те го възприемат по този начин. В момента тече една синхронизация на Закона за висшето образование с стратегията за развитие на висшето образование по нещо, което аз предложих преди като член на работната група, които разработвахме стратегията. Тригодишния срок на обучение, в който съм абсолютно убеден. Ние категорично трябва да въведем 3-годишния срок на обучение, ако искаме по-бързо да излизат хора на пазара на труда, ако не искаме те да възприемат, че им губим времето, ако искаме да насърчаваме международната мобилност. Представете си някой, с който имаме германски университет, имаме двойна диплома и един германец иска да вземе и наша диплома и видите ли завършва в Германия, идва при нас да се доучи още една година, за да вземе българска диплома. Как си го представите, че стане? Няма никаква логика в това. Ние трябва да намерим подходящия баланс между знания и умения. Към момента си мисля, че повече залагаме, убеден съм, че залагаме повече на знанията. Да, обаче знанията много хора, дори от преподавателите, не осъзнават, че са една много от най-бързо развалящите се стоки. Днес са такива, утре се оказва, че ни трябват коренно различни знания или адаптирани по някакъв начин, не точно тези. Така че ни трябват умения. Не знам дали знаете, отваря се една оперативна програма образование с 500 милиона, един от основните стълбове, освен проектните докторантури. Другото нещо, което ще се развива е дуалното обучение. И колкото по-бързо, толкова по-добре. Третото нещо, което според мен трябва да направим е критичното мислене и креативността. Студентите ни до голяма степен са увредени от образователната система до момента. Не говоря във висшето образование, говоря в курса на обучение преди това. Те са свикнали да възпроизвеждат, те не са свикнали дори да си включват камерите, когато общуват, а това затруднява процеса на обучение по всякакъв начин.
те се затрудняват, когато искаме да ги стимулираме да мислят. Те просто искат да възпроизвеждат и казват това, не сме го учили. И като казвам, че трябва да ги учим на креативност, позволете ми да се пошегувам с един такъв хипотетичен случай, не знам дали се е случил, но един младеж се явява на интервю в една компания пред HR, и HR го провокира и казва, продай ми нещо. Продай ми нещо, за да видя какъв специалист и какво се научи. И той казва ми, да, вие държите в ръцете си лаптоп, дайте ми този лаптоп. Взел го, излезна от стаята и след на втората пряка му звъни HR-а, обяснял и казва, къде си, какво правиш, върни ми компютъра. Той казва, само срещу 500 лева го получаваш. Така че ето креативността. Тясна връзка с пазара, изграждане на мрежа от контакти, имам предвид стабилна гъста мрежа. Защо? Първо, по този начин ние можем да се развиваме. И второ, каза ми нещо бившия министър на туризма. Той каза, колкото ни е по-гъста мрежата, толкова е по-малък шанса, когато залитнем да ни хлътне крака и да паднем. Тя ще ни подкрепи и ще ни позволи да вървим напред. Пожелавам на всички колеги от катедрата здраве да гледат смело напред в бъдещето и да укрепват авторитета на катедрата поне още 175 години.